Валери Тайтъл се включва от студиото на Bloomberg в Лондон с новини за европейската търговия. Европейските индекси са на червено и се борят за посока, докато трейдерите продължават да следят последните отчети. Сток 600 е без особена промяна. Европейските акции се колебаят тази сутрин, на вниманието остава насочено към отчетите и монетарната политика, строителния и здравния сектор растат. Основните ресурси и енергийните акции изостават. Европейските минни акции са в фокуса на вниманието, след като желязната руда се търгува на декемврийско дъно. ФУЦИ 100 е с 0,1%. Понижение, как и DAX се с понижение, в момента без промяна. Credit Suisse остана без промяна, след като обяви 61 милиарда франка депозити, които са излезли от банката за първото три месече. Philips медицинската апаратура се повиши с 10% след силен отчет за първото три месече. В Азия настроението беше не много добро. MSCI Asia Pacific е на най-ниско ниво от края на март. Контрактите върху S&P 500 и NASDAQ 100 разширяват загубите след приглушен край на седмицата. Миналата седмица и двата с понижение от 0,2%. Долара е без промяна. Доходността по американските държавни облигации е с 0,3% понижение. Петрола се понижава. Фьючерсите върху WTI е с 0,25% спад до $77 за барел. Желязната руда продължава да е слаба с 4% надолу с спада на китайското търсене. Какво следим? До час ще получим отчета на Coca-Cola за първото три месече. След това First Republic ще докладва след затваряне в Съединените щати. Утре тръгва голяма вълна от отчети. UBS и Microsoft ще обявят отчетите си. В сряда ще научим данните на Мета. В четвъртък ще имаме данни за американския брутен вътрешен продукт и отчета на Amazon. В петък очакваме данни за инфлацията и брутния вътрешен продукт от Европа.